Добър ден, драги другари! Искам да ви предам много здрави от нашите българи, украинските българи, дето се заминали на чужбината, дето се запазили българския родния език. Искам да ви пожелая много здраве на вашите семьи, на вашите деца, на вашите внуки, с наилучшим пожеланием на вас. И дето нашите българи казвали тъй, кръв вода не става. И искам да поправя вашия кмет Надя Галин такъв скромен подарък. Имаме у нас очень талантливый, да кажем, писатель Аврамов. И той написа такава книга от Калчево до Калчева. Искам да го подаря, да го прочетете и съгласие да се прави. Благодаря много за подаръците. Искам да приветствам нашите гости с добре дошли в Генералното. Много се радвам, че сте тук. Искам да кажа, че миналата година имах удоволствието да бъда в Украйна и видях колко много хората обичат и помнят България и колко милеят за нея. Така че връзките трябва да се поддържат и да не се забравя откъде сме тръгнали. Добър ден, драги другари! Много съм рад, че за своите 60 години един път попаднах в Република България. Первия път съм тук. Моите корени издават тоже от Република България. Първите нашите переселенци бяха переселени в город Болград. От Болград после това се переселия в село Калчево. И там начина да се развивават. Днеска, да ви кажа, сложна ситуацията. Цинкия мир, напряженна. И има стари хора у нас, дето казват те, нашите българи, додо на чиста поляна, Бесарабия, построя села, построя града. Съжалявам. Затова, конечно, много сме благодарни на тях. Но на днешния ден ви виждате сами ситуацията каква е в мира. Това постепенно се стараят да го унищожат. Ние не трябва да допускаме това. Всеми силами, как се казва, стараем се да съхраним селата, да съхраним нашите града. Какво искам да ви кажа? Да ви пожелая на всичките здрави, да се трудите, да не болеете, на вашите деца, на вашите внуки. Много здраве на всичките. Спасибо. Сега пред вас ще се изправи клуб Родолюбие, народен ансамбъл, както е написано, и ще ви прочита репертуара, за да не го съобщавам всеки път. Първата песен е Мома Яница. Българска народна песен Бяло цвете, народен ансамбъл Родолюбие. Българска народна песен Трите моми, дует Анна Братанова, Александра Желязкова. Майчено рамо, Олга Нотевска. Молдовски танец, танцовален колектив Български сърца. Пея за всички приятели, дует Анна Братанова, Татяна Дерменджи. Роден край, дует Галина Йоржева, Джулиета Нотевска. Последно с Богом, с Олга Нотевска. Джиновско хоро,
Български сърца отново клуб, българска народна песен «Сто ми е мило», народен ансамбъл «Родолюбие» и ние славяни, народен ансамбъл «Родолюбие». А сега вашите аплодисменти за нашите скъпи гости. Прекрасно забавяне ансамбъл «Родолюбие».